Дами и господа, спортистите винаги са били много важна част от Survivor. Но до сега нито един действащ спортист не е печелил Survivor. Здравейте, аз съм Митю Крика. Аз съм най-силният българин. Както виждате, не мога да карам мотор. Но в Survivor влизам с хъс, за да победя. Не изпитвам вече тръпка от победите от тези вид състезания. За най-силен мъж, културизъм. Затова участвам в Survivor с основната идея, че напоследък станах маняк на начините на оцеляване и екстрим състезанията. И смятам до година да изкача най-високия връх в света. Това е Еверест. Участието ми в Survivor ще покаже дали ще се справя и там. Опитах се да издържам и на глад. Опитвам се дори и да си набавя и да си запаля огън, да си набавя храна и да си запаля огън, според ситуацията или според природата, която заобикаля. Мисля, че малко или много съм харизматична личност. Хората ме харесват. Моята съпруга се казва Нина Николова. Как се ожени се промени малко повече, дистанцира се това, като има жена. Дори ми е кум на моята сватба той с неговата жена Нина. Знаете как е любовта. Повярвайте ми, няма да падна духом. Дори да ми ампутират кръка, пак ще продължа напред. Казвам се Маргарита Меджинова, на 22 години съм. От 12 години играя волейбол професионално, уча в спортна академия Васил Левски. Целият ми живот приема в ЦСК и една година в Сърбия, Белград. Приятелят ми е баскетболист, децата ми те са спортисти 100%. Но я за да не ги влече математиката. Не съм пораснала изобщо. Изобщо не мога да кажа, че съм на 22 години, сега ще направя 23. Чувствам се много малка. Имам железно лица на езика и златна на попчета. Винаги съм се мечтала като малка да работя в телевизия, да ме виждат хората, да съм интересна. Може би това беше една от причините, поради които подадох автобиографията ми за Survivor. Да види какво е зор, пък и да види така нещо интересно. Пускам си детето сега, там, като знам какво го чака. Ми е трудно и ми е... Не знам дали ще успея дори да го гледам. Вече се замислям по-сериозно, че аз наистина го участвам в Survivor и че наистина там е тежко. Но не знам, може би това напрежение ме радва и ми е едно такова хубаво притеснение. Отидем да видим дали мога да съм силна или не. Казвам се Светослав Бърканичков, футболист съм в Ботев Криводол, на 35 години съм от Плевен. Локомотив Пловдив също 2 хубави години изкарах. Спечелихме шампион, което Локомотив Пловдив никога не е ставал шампион. На полските отбори в два така по-престижни и именити отбори съм играл, като Корона Келце и ЛКС Луц. В Левски съм изкарал най-много пари. Мое огромно желание е да участвам в Survivor и съм убеден, че до финала ще достигнем. Дебак ти газета, братчески. На 35 години гаджите ми дават 24-25 най-много. С жените не съм ги преброявал колко са, но към 500 може би има. Приятелката ми е много красиво момиче, но тя ме ревнува много и това не е добре и се дразна. Прекалено суетен и не знам как ще му понесат условията в тежкия формат.
В Survivor ще ми липса самообръсначка, огледало и гел. Бак ти лъчите с ски. Survivor. Не го гледам Survivor, това значи, че ми се строчи езика тук, като го кажем. Много се влияе така от филми с вампири. Специално Блейд, примерно, съм го гледал, няма да ви казвам колко пъти, сигурно над 50 пъти, убеден съм всяка една серия. По принцип ми се иска страшно много да съм вампир. Ако не спечеля Survivor, и чеп за зеле не става от мен. Най-силният мъж на България, най-екстравагантният футболист на България, най-красивата волейболистка на България. Така пише за тези хора в интернет. Между другото, това, което каза Бърканичков, че имал 500 жени, ти вярваш ли го? Не. Някак неусетно стигнахме до категорията, която винаги впечатлява. Това са жени, които сами се справят с живота. Дами и господа, моля ви да проследите внимателно следващата демонстрация, която ще ви запознае с правилата за безопасност, разположението на аварийните изходи и аварийното оборудване на този самолет. Стюардеса съм от 1 година. Това е интересна професия. На един полет до Рим една госпожа ме извика и ме попита: извинете, къде е тоалетната? Аз си казах в задната част на самолета, а тя ми каза: чак там ли? Аз съм на 8 години. И неомъжена съм. Живях 10 години с бащата на сина ми, но скоро се разделихме. Дано нещата някой ден се оправят. Причината да участвам в Survivor е това, че искам да видя наистина какво мога. Как да не си представя стюардеса в Survivor? Единственото нещо, което ще те интересува там, са храна и подслон. Искам да видя колко съм силна. Аз лично съм участвала в интервюто, когато тя постъпваше на работа. И аз съм я избрала да работи в авиокомпанията, защото изглежда сериозно момиче. Мене, нали няма към визитката да ме слагате? Към визитката? Не. Чувствам се подготвена и физически, и психически. И мисля, че ще стигна до края. Ралица Кирилова, фотограф. На 4 години са му осиновили. Много контрол имал винаги върху мен. Много забрани, много ограничения, много бой е имал. Направо се ми биха здраво. Здрав бой. Схвърляния и ритане и така. Един ден майка ми каза: ти в тази къща нямаш никакви права. Когато разбрах, че съм осиновена, се почувствах много самотна. Сам на този свят. Много искам да имам семейство. Не искам да допусна грешката, която се случва с моето семейство. Искам да имам семейство. Радвам се, че все пак съм се родила. Определено имам буйна кръв и много топла кръв. В Survivor трябва да спечели най-силния и най-добрия. Аз мога. Затова пазете се. Hit, Layla. Hit me. Hit me. Казвам се Златина Димитрова, от град Бургас съм, на 21 годишна възраст, студентка, Public Relation. Работя като технически сътрудник в строителна фирма. Много приятно, спокойна работа, можеш да правиш каквото си искаш по цял ден, стига да няма работа.
Срам и неудобство не фигурират в моя речник. Опериран съм от тези двете думички. Скандалджик съм, не стане ли на моята, Бог да прости на хората, които са ме закачили. Аз рядко удрям, рядко посягам, обаче посегнали, стабилно посягам. Смятам, че съм чаровна личност. Сега няма да се лъжим, чаровна личност съм. Ината съм, упорита съм, не се давам лесно. Смятам да взема парите.